Дистанционно наблюдение. Как да поставиме цели за наблюдение? Видеото е предназначено за тези от вас, които вече се занимават с дистанционно наблюдение. Още видеа по темата дистанционно наблюдение. В днешно време с персонални компютри и интернет наблюдателите могат да работят самостоятелно с слепи цели, без да е необходимо целите да бъдат поставени от таскер. В исторически план поне 2 души са участвали в сесии по дистанционно наблюдение. Единият от тях е таскерът, човекът, който задава целта, и самият наблюдател или viewer, човекът, който я възприема. За да може наблюдателят да получи информация за обекта, от който се интересува таскерът, е необходимо по някакъв начин да се посочи тази цел. Ако задаващият задачата иска тази цел да остане сляпа, тогава е необходимо той да насочи вниманието на наблюдателя към обекта по такъв начин, че да не разкрива никаква информация за него. По никакъв начин. Следователно, методът за посочване на целта трябва да бъде такъв, че да не предизвиква ненужни асоциации или предположения, които могат да включат съзнанието на наблюдателя и по този начин да попречат на работата на неговото подсъзнание. Опитът показва, че най-добрият начин наблюдателят да насочи вниманието си към целта е работа с определена последователност от числа. Методът за обозначаване на цел с помощта на последователност от числа е традиционно установен от времето на практикуването на екстрасензорен шпионаж, когато дистанционното наблюдение се е използвало само от специалните служби и е служило предимно за получаване на информация за противникови стратегически обекти. По това време за обозначаване на цел се използвали 8 числа, които били координатите на зоната на повърхността от планетата Земя, от която специалните служби се интересували. Първите 2 двойки от тези 8 числа били съответно градуси и минути географска ширина, а вторите 2 градуси и минути географска дължина. Тоест, военният наблюдател получавал 8 числа, които били координатите на местността и описвал всичко, което било там. Естествено, никой не държи в главата си координатната мрежа на Земята, така че по правило нямало съзнателно разбиране какво се намира в тази точка и никой не се съмнявал в този метод за поставяне на цел. Впоследствие числата, давани като координати, загубили първоначалното си значение и се превърнали в произволен набор от 8 цифри, които таскерът присвоява на дадена цел, за да насочи вниманието на наблюдателя там. Таскерът, който разполага с сляпа цел, измисля или генерира за нея с помощта на компютър произволна последователност от 8 цифри. Той присвоява получения цифров набор на целта, след което го задава на наблюдателя като координати. Наблюдателят, разполагайки само с поредицата, която му е дадена, може да опише целта, с която таскерът е свързал този цифров код. Веднага, щом таскерът присвои номер или координати на обект, тогава информацията за факта на присвояването незабавно и завинаги се запечатва в Вселенската информационна матрица. Впоследствие числата, дадени като координати,
загубили първоначалното си значение и се превърнали просто в произволен набор от 8 цифри, които изпълняващият задачата присвоява на цел, за да насочи вниманието на зрителя там. Така изглежда сега процедурата. Информацията за факта на асоцииране остава в матрицата за винаги. Както всяка друга информация, така дори милиони години по-късно, наблюдателите от бъдещето, знаейки координатите на целта и този, който ги е поставил, ще могат недвусмислено да възпроизведат сляпата цел, която е скрита за този или онзи 8-цифрен код. Никаква информация не изчезва никъде. В Вселенската информационна матрица цялата информация е обвързана с конкретните обстоятелства на нейното възникване. Това означава, че ако двама таскери, създаващи цели за своите наблюдатели, им присвоят едни и същи номера, тогава всеки от наблюдателите ще получи информация за целта, посочена от цифровия код, създаден именно от неговия таскер. Произволният набор от 8 цифри все още се нарича координати на целта. За по-добро възприятие такава последователност обикновено се разделя на две части с наклонена черта или точка след четвъртата цифра. Букви в координатите се използват много по-рядко, тъй като предизвикват по-голям брой асоциации. Защо точно 8 цифри? Тъй като по-малкото цифри водят до увеличаване на броя на асоциациите. Ако, например, вземем една цифра, тогава всеки човек, разбира се, ще има много асоциации за всяка от 10 цифри. Но ако увеличим броя на цифрите в набора, асоциативността ще започне да намалява. 6 цифри могат по някакъв начин да резонират, напомняйки за дати на раждане. Но набор от 7 и повече цифри обикновено не носи смисъл за повечето хора. На практика, наблюдателите трябва да работят не само с слепи цели, но и с цели, за които може да знаят нещо, да имат някаква информация. Например, често, ако е необходимо да се получи информация за човек, на наблюдателя се казва, че целта е човек. Или, когато се изисква да се опише място, тогава задаващият задачата може да каже, че целта е място. По този начин съзнанието на наблюдателя се освобождава от потока ненужна информация, която би могла да се стовари върху него, ако не познаваше в най-общи линии същността на целта. Обаче информацията не трябва да бъде прекомерна. В противен случай, твърде подробното описание може да повлияе негативно на сесията, силно ангажирайки съзнанието на наблюдателя, което от своя страна може да повлияе на чистотата на информацията. Точно това е опасността, която понякога възниква при работа с клиенти. Поради своята неопитност те могат да дадат на наблюдателя твърде много ненужна информация, като по този начин създават излишък от ненужни асоциации, които могат да попречат на работата. В такива ситуации е добре да се използва квалифициран специалист, запознат с метода дистанционно наблюдение. Неговата задача е да преформулира задачата на по-подходящ за тези случаи език, без да създава излишно информационно натоварване. В този случай таскерът е в ролята на буфер между клиента и наблюдателя. Сесията започва с задаване на целевите координати и завършва с така наречената обратна връзка. Обратната връзка е необходим и последен етап от всяка сесия по дистанционно наблюдение. След като наблюдателят е провел сесия и описал целта, той получава обратна връзка, т.е. вижда целта, която е описал. Най-често снимки на целта се използват като обратна връзка. Намерението на наблюдателя преди сесията винаги трябва да е насочено конкретно към отчитане на обратната връзка. Това е най-правилното намерение,
може да бъде формулирано преди всяка сесия. След като наблюдателят получи обратната връзка, той има възможност да анализира всички за и против на своята сесия и да види къде е улучил сляпата цел и къде не. Разкриването, когато ти разкажат за нещо, е детският път към познанието. Зрелият път е собственият опит.